Бонжур, котарачета! Отново сме тук с любимите ми парфюми. Просто нямах търпение да ви ги покажа. В момента е 12:45. И аз ви снимам моите парфюми. Просто трябва да ви ги покажа. Разбира се, парфен. Най-добрите. Просто всичко е подредено по най-прекрасния начин и чак трябва да ти е жал да ги използваш. Да. Този път реших да не запазвам всичко за себе си, а тези две парфюмчета да ги дам на нашите, защото и те трябва да миришат хубаво, не може само аз, нали? Вече около 5-6 човека ме питат какъв парфюм използвам и аз се не мога да им отговоря, защото всеки ден съм с различен. Просто не мога да си избера кой ми харесва най-много. Поръчвам един, после втори, после трети и в количката вече са 10. И аз все още не мога да си избера. Ето ги и моите и сега ще ви кажа кой номер са те. Този е имитация на Gucci Flora, който е в номер 895 и сега ще го отворя пред вас. Започваме. Добре, че имаме ногти. Не, че е трудно да се отвори, но просто добре, че ги има. Най-прекрасните опаковки. Просто обожавам ги. Сега ще пръснем в капачката. Край. Хора, този парфюм е абсолютно същия като истинското Gucci. Аз не мога да повярвам. Мале! Струва 33 лева и съм сигурна, че ще го ползвам поне 2 или 3 месеца. Мале. Следващият също е за мен, само че забравих как се казва. Та сега ще помиришем, за да видим заедно с вас дали мирише хубаво. Аз не се съмнявам, че ще мирише хубаво. Ще го отворя и ще се върна. Това е идеалният размер за вашата чанта. Просто съм убедена, че ще ми стане във всичките малки чанти. Този парфюм е много интересен и много ми харесва. Няма парфюм, който да не ми харесва от Парфен. Така че, ако искате и вие такива парфюми, поръчайте си от Парфен с моят промокод за 10% отстъпка SOFI10. Ще го напиша долу в описанието на клипа. Така че, тичайте бързо. Между другото си правя колекция от тях и ги искам всичките.